И една криминална история от нощ на София, случваща се на околовръстното шосе на София. Карам си, аз мисля, че беше около 12:30-13 часа, късно вечерта. И съмнителен субект, облечен, не знам кои сте гледали, ако сте гледали Матрицата, хората с шлиферите, тия дългите в първа серия на Матрицата ги има, облечен един такъв готин пич, така с дълга коса и очила. И аз сега го гледам, нали, тъмно, едва се вижда на фарове. Викам, за какво има слънчеви очила? Както и да е сега. Нощно време, всякакви птици. Махна, качи се. Добър ден. Качва се и сяда в таксито. Викаш, ще караме къс курс, обаче аз ще почерпа, доволен ще останеш. Добре, караме го, сега няма значение. Вършиме си работата, возим го, стигаме на кръговото на Драгалевци, обръщаме обратно, посока Икея и карам го аз и по едно време го виждам обаче, че носи нещо в този шлифер, има някакви предмети в него. И той се разгръща и казва, аз съм наемен убиец. Сега дали беше наемен убиец или не мога да кажа, но имаше едно мачете в него и един калашник. Обаче дали калашника е истински или камуфлаж, не мога да кажа. Аз съм наемен убиец и там ще ме вика да видим това дали съм го закопал. Обаче ти няма да мърдаш, няма да ми бягаш, защото ще намеря. Така изглеждаше доста сериозно, така масивно, здраво момче. Викам сега, няма да се справя с него, докато дойдат полицията. Ще го изчакам. Изчака го, отиде, провери някаква дупка, след това се върна. Имаше и 2 пистолета в него. Сега, дали са истински, дали не знам. Но беше доста страшна история. И така че са размахвали и оръжие нощно време в такситата.